Какво представлява паневритмията? Паневритмията – това е велика всемирна хармония на движението. В буквален превод паневритмия значи висш космичен ритъм. Целият живот е паневритмия. Сутрин при изгрев слънце земята е отрицателна, т.е. приема най-много. Този факт е от извънредно голяма важност, за да се оцени значението на изгрева. Затова и сутринта при изгрев слънце човешкият организъм е най-възприемчив към слънчевите мъчи. Сутрин има всякога повече прана или жизнена енергия, отколкото на обед. Движенията в паневритмията не трябва да се смесват с обикновената гимнастика или с балета. Те се основават на по-дълбоките закони за влизане на човека във връзка с енергиите на природата и използването им за неговия растеж. Всяко нещо трябва да се движи. Това е природен закон. Но когато тия движения са разумни, ние придобиваме нещо. При упражнението на паневритмията човек влиза в обмен с живите сили на природата. По-рано човек е бил в съчетение не само с формите, но и с духовните сили на природата. Днес човечеството е отчуждено до живота от природата. Отслабено е вътрешното му общение. Основен закон на паневритмията звучи: има връзка, съответствие между тон, форма, движение, цвят, число и идея. Има съответствие между всички неща, което лежи в основата на цялото битие. Например, периодичната система на химическите елементи под всеки 7 елемента се повтаря елемент с аналогични свойства. Такова съответствие виждаме и в спектъра на цветовете и в октавите на музиката. Там всеки тон прилича на 8 от него. Такива октави има и в стълбицата на
има безброй съответствия с природата. Когато движението точно отговаря към известни идеи, тонове и прочие, действието е по-мощно. Тогава организмът е по-възприемчив към енергиите на природа. Приема ги в себе си и чувства живо тяхното обновителното. От изследванията се знае, че човешкият организъм, както и всички организми, излъчва особени енергии, особени лъчи. Те са от различен характер за различните процеси. Също така и от мозъка, носа, очите и изобщо от цялото тяло излизат такива излъчвания. И излъчвания се поляризират. Изобщо енергиите и нещата в природата са поляризирани, както гласи четвъртият принцип на откритната наука. Ето няколко примера. Два вида магнетизъм – северен и южен. Два вида електричество – положително и отрицателно и прочее. Двата вида енергии, които се срещат в природата в разни форми, можем да наречем положителни и отрицателни. Можем да ги наречем обществотворчески или мъжки принцип в природата и съграждащ или женски принцип в природата. И във всяка култура действат и от тази действия. Например, раждането на новите идеи в една култура, това е действието на творчеството, а прилагането им до устройството на целия живот в съответствие с тях, това е действието на съграждащото. Същото лъжи и за живота на тяло. Казахме, че радиациите, които изпуска организмът, се поляризират. Изобщо дясната страна на човека, десният крак, дясната ръка и прочее е израз на творческите сили на природата. А лявата страна, левият крак, лявата ръка и прочее, на съграждащите сили. Ето защо паневритмията започва винаги десната. Защото творческите сили действат първи. Те творят.
създават униви елементи, върху които работят подграждащите си. Като стъпваме чисто с левия крак, с участието на съзнанието, става смяна на течението, на положителните и отрицателните течения, на творческите и съграждащи течения. Ето какво казва учителят. Трябва да се запознаете с научната страна на паневритмията. Природата обича най-малки усилия да добие големите свишения. Паневритмията са впрегнати силите на ума, сърцето и волята да работят в хармония. Чрез паневритмията ще се покаже на хората как могат да приемат силите на природата. Според закона на еволюцията, ние започваме тялото. Движенията на паневритмията са едновременно механични, органични и психични. На всеки човек, който може да възприеме тези движения, можем вече да му говорим, защото те имат голямо влияние върху човешкото съзнание. Тези движения се превръщат в вътрешни психически процеси. Когато правите упражнението, мисълта ви да бъде концентрирана. Движението трябва да бъде разумно. И 1 сантиметър да се подвижиш, трябва да имаш някаква цел, някакво постижение. Сила има движение. Защото с тях вие ще дойдете в хармония с всички разумни същества, които се движат. Тази хармония е силата. Ако не влезете във връзка с тези същества, вие сте неорганизирани и тогава ще живеете в света на стъпване. Като играете паневритмията, движенията трябва да бъдат нито много бързи, нито много бавни. Прекарвайте мисълта си предната ръка, която е насочена нагоре, и задната лява ръка, която е насочена надолу. И като снемете ръката си надолу, прекарайте мисълта си към ръцете. Тогава енергията ще премине през центъра на земята. А когато ръцете са насочени нагоре, тя ще премине през центъра на земята. Когато ъгълът на ръцете е 45 градуса напред и назад, има правилно кръгообразно движение на електромагнитните енергии. Този кръг обхваща цялото тяло
отпред, отзад, отгоре и отдолу. Когато той се образува добре, човек има хубаво разположение. Аз ви казвам само общите принципи. Във време на упражненията ще ви оставям свободни, сами да се научите и да свикнете. Прекарайте мисълта си пред ръцете и пред краката си. Трябва да знаете, че Вселената се проявява чрез вас. Ние правим тези упражнения, както ги правят в другия свят. Те не са измислени, те са снети отгоре. Тези упражнения са свързани с физическия, духовния и божествения свят. Има преливане от един свят в друг. Трябва да се уравновесят физическите движения, движението на чувството и мислите. Те трябва да се хармонизират. Тогава тези противоречия, които сега съществуват, ще се изгладят. Трябва да играете, за да се подмладите. В паневритмията човек постепенно придобива мекота. Тези движения на паневритмията са разумни. Те имат магическа мощ и влияят върху целия свят, а не само върху нас. Когато човек прави тези движения, той е в хармония с цялото битие. Тогава възприема Божието благословение, понеже всичко е.
Българските народни песни по-рано са били религиозни танци, а после са станали хороводни. Има две течения в природата. Едно течение на енергия от божествения избор на живота, навън, и друго течение, което връща енергиите отново към този център. В паневритмията първото е изразено приближаването на 12-те лъча към центъра. Те отиват, за да приемат божествените сили и след това се връщат, за да ги влеят в външния кръг, който се привежда в движение. Външният кръг представлява полевото на живота. Той се привежда в движение от силите, които се получават чрез 12-те лъча от божествения център, от великото разумно начало в света. Този процес има своето отражение, своите аналогии във всички полета на живота. Например, човешкото тяло има две течения – артериално и веносно. Първото отива от центъра към периферията с чиста кръв, а второто течение – от периферията към центъра с венозна, за да се обнови и отново влезе в кръговрата на живота.
Ето какво казва учителят за България и за българите. България е богата страна и аз се чудя защо при тия богатства става. България е една културна страна и аз се чудя защо при тая култура българите живеят в простотия и невежество. Всички онези сили, които са вложени в тази страна, сили за културен прогрес, са били скорни. Българският народ има добри черти. Справедлив, съветен, твърд е той, славянин по душа. Едно важно чувство на липсва – любов към Бог. От всички народи в света няма по-твърд от българския. На българина може да градите всичко. Аз държа на българския народ. Според мен всеки българин може да бъде честен, справедлив, умен и добър. Кога? Още кога. Ако българите ме питат как могат да се спасят, казвам: приемете Христа. Работете с Божията любов и мъдрост, широк смисъл на думата, без никакви закони и ограничения. Ако очаквате спасението да дойде отвън, тежко ви и порта. Моята задача е да ви предам божественото учение. Вашата задача като ученици е да го предадете на българския народ. Задачата на българския народ е да го предаде на всички народи. Аз отговарям пред Бога, ако не изпълня задачата. Вие отговаряте пред Бога, ако не предадете на българския народ това учение. И българският народ отговаря пред Бога, ако не предаде учението на другите народи.
Използването на пентаграма датира от дълбока древност. Пентаграмът е символ на петте велики добродетели и на петте велики принципи. Любовта, мъдростта, истината, правдата и добродетелта. Това са петте качества, които човек трябва да изработи в себе си, за да бъде съвършен. В пентаграма се виждат три букви – В, У и Ж. Това са началните букви на думите Велико училище на живота. В още значи ръководител, вожд в небето. У – учител и спасител. Значи вожд и учител на живота. Това са буквите на Христа, който е ръководител на всемирното тяло брат. За всеки, който иска да служи на Бога, за него първото правило е написано в пентаграма. Изпълнението, волята на Бога е силата на човешката душа. Тези думи са много важни и съсредоточено произнесени имат мощно въздействие. За нас не е въпрос да убеждаваме хората, а да ги нахраним. Тези гладни души да нахраним. Не ще кажа. Хубава ли е тази храна? Опитайте. Ако е хубава, приемете. За нас не е важно да се обръщат хората, а да се опита храна. Аз ви давам жито, вие казвате, дали е хубаво. Посейте го и ще видите. Божественото слово има сила да расте при всички условия. По това се познава, ако има сила да расте при всички условия. Ако някой не види, ще опази слово. От това ще